повече утре. Ох, до вечера ще бъде много емоционален епизод, защото двойките отиват по домовете си. Отиват да се срещнат с близките си след толкова време, не са си били вкъщи. И знаете ли кое мен най-много ме очуди? Има все още млади хора, които обичат родните си места до такава степен, че чувстват носталгия, когато 2 месеца са били някъде другаде и се връщат. Те харесват да се разходят в центъра, да срещнат хора, с които не са се виждали известно време, да ги посрещнат в дома им, както италианските семейства посрещат на трапезата, с роднини, с приятели. И това, което казва Арти, за един ден той преживява цял живот. Семейство, приятели, любов. За един ден му се случва всичко това. За един ден им се случва всичко това, променя се живота им, наново се връща към старото, а в същото време им липсва предаването. Да. Иска им се да свърши, а в същото време не им се иска да свърши. Няма иска угода. Да са заедно. Да. Много наситен живот е това, което се случва в предаването. Много наситен. Затова и такива взаимоотношения силни се раждат според мен, защото те са 24 часа. Ние сме си говорили тук с колегите, с които сме имали общо с формат, който си затворен с тези хора. Ти живееш с тях повече, отколкото в реалния живот някога живееш с някой приятел. Въобще, който ти е през годините дълго време приятел, но там всичко тече някак си бързо. Не знам, то е един ден, за който кажеш, но това е цял един живот вътре в вилата така на любовта. И вилата на любовта ги сплотява, защото те в реалния живот не могат да бъдат толкова дълго време заедно. Те се преоткриват наново. Виждат хубавите си страни. Нали, естествено, дразнят се от негативите, но в същото време някак си ги приемат и когато излязат от тази вила на любовта, те няма да се дразнат толкова на половинката си, ако той сгреши, например, и си изхвърли нещо, което не трябва да изхвърля на съответното място. Освен това, тези силни приятелства, това привличане между тях е истинско, защото те не могат да се правят. Ти даже и в началото да си друг, в един момент се отпускаш и няма как да сложиш маската и да се правиш на добър, ако действително не си такъв. Да. Още повече, те са супер различни характери, всички, които влизат там, и нормално е да се сближиш с този, който е повече, с този, който е по-близко до теб. Да. Но цялата тази любов, цялото това чувство, което имат един към друг, е напълно реално, истинско, неподправено. Дори ние от екипа, искам да ви кажа, една от на редакторките с телето, тя казваше: женичките трябва да се облекат топло, защото днешната игра е навън. Ирина, която им купуваше гримове, за да могат да се чувстват по-добре, за да може да се тушира тази отдалеченост от най-вече двойките, които имат деца. Те много страдаха за децата си. Не знам как се издържали, аз просто не бих могла. Ти се вълнуваше през цялото време. Вчера точно това говорихме, едно видео коментирахме с теб. Как си там нежната струнка, която вкараха в това предаване, и слава Богу, защото изключително на емпатия проявяващи към всичко, което случва. Аз преди да влезем с Жоро, това, което си говорихме, и ти кажа, че с нощи, като си гледал, пак си проронила сълза за това предложение. Ами, женското, нашата чувствителност е по-различна и аз пък съм супер емоционална. Не обичам да крия емоциите си. Когато се налага, го правя, разбира се. Но те ми станаха толкова близки, ние станахме приятели. Аз съм щастлива, че те ме допуснаха до тях, и те са щастливи, че точно ние двамата с Краси наистина сме техни приятели до такава степен, че снощи видяхте как двама души реално се събират пред хората, реално Вики, която е очаквала толкова години от Явор да пристъпи напред, да каже, че иска да се омъжи, да засвидетелства пред нея, че тя е неговата любов, най-после го направи. Най-после тя преодоля себе си и тази изненада дойде. Искам да ви кажа, че имаме 3 сватби. И едната... Вие сте агенция за такава сватбена агенция. Едната от тях е Вики Явор. Лятото ще се женят. И аз ще водя тяхната сватба. Много хубаво. Защото те казаха: ти ни познаваш толкова добре, ти преживя целия ни живот с нас, ние сме ти разказвали толкова много лични неща. И трябва да бъдеш нас и на този ден. Аз също го почувствам и го искам. Кажи ми, утре е големия финал. Ох, големия финал е много тежък.
много тежък. Че свършва за тях. И че свършва за тях. Тежък, че се разделят чисто приятелски, но и тежък физически, психически. Знаете ли, това, което забелязах аз през цялото време, че когато си емоционален, това ти помага да завършиш контакти, да станеш близък с хората. Но тази емоция, ако не можеш да я контролираш, в игрите губиш. И в случая спечелиха тези, които изрязаха емоцията, вкопчиха се един в друг и казаха, трябва да успеем, трябва да стигнем каквото и да става. Ще преминем през всичко, ние сме заедно. Те финалите на един за друг са пословични, с изключително тежките изпитания. Да, спомни си една година, колко часа на дъжд, на вятър ги духа, те треперят вече ръцете им, отказват. И то за това снимките са много часове, защото те като кажат, че издържим и се хванат, аз няма да забравя една от първите игри с едни кофи, които държаха. Те държаха 6 часа. Добре, не ти ли се иска става нещо да подържиш едно рано? Искам да помогна. Много често даже казвам, отивам. Не, стой там! Но може друг... ли това да... Не, да. Не може. Аз искам специално от теб да те поздравя и Краси, защото вие имате много голяма заслуга за този сезон, специално тази година. Просто великолепно вие сте удар в десетката бяхте за цялото шоу. Това е от голямо значение. Ами това си беше нашето предаване. Еми, да. И ние не играем, въпреки че хората нали смятат, че играем, ние сме си ние там. Най-хубавото е, че никой не опитваше да ни вкарва в рамки. Да. Аз даже съм питала, ако трябва да не плача, нали ще се сдържа. Не, каквото ти идва отвътре, каквато емоцията напълва, хубаво е да го показваш. Браво, чудесно. Вие сте един за друг с Краси. Това съм сигурна. За да овладеете емоциите, ще ви пусна една реклама. Въпреки, че се провалиш. И след това продължаваме много интересни неща. Здраве, идва Полигенова. Тук вече Шумотевица. Чакаме този голям финал. Така че дайте една реклама да се успокоим.